Започваме с един пенешки тарикат. Водача на това... Банда! Ле-ле-ле-ле! О-ле-ле! Който виждайки опашката за десен завода реши, че няма да се види там. Е, как бе, вие водили сте? Да чакате. Айде-ле! И затова преди всички, като истински пехливанин, един Хабиб Нурмагомедов. Дали е магистрален гросмайстор, а? Пълен съм так. Някой трябва да обясни на моите семейства, че когато има червено човече, не се минава. Зеленото човече ви дава това право. Да дефилирате така на пътя. Така ли, с количка сте? А тук ще видите един обезумял. Тигре, тигре! Който е бесен, че няма откъде да мине. Очевидно зорът е голям. Летна се за таксито, притиска и другата кола. Обаче не става. Представете ли си, бърза човек, бърза, бърза. Няма правила тук. И да има много важно. Това е по-важен от тях. Направете такива тъпоти и знаете, че не си будала, ако спазваш правилата.